Основно правило, когато сте на ски пистите, е да се пазите от внезапно задаващи се и внезапно преминаващи скиори. Друго златно правило е, ако видите препятствие, каквото и да е било, най-вече човек, да го минавате винаги само от едната страна. Но и без тези златни правила, за всеки начинаещ скиор е време да се отправи към българските ски курорти. Пригответе се добре, защото пистите на Рила, Пирин, Стара планина и Пампорово низуват. Ако сте от Северна България или от Подбалкана и не ви се отваря път към Рила, Пирини и Родопа, почти в центъра на България, на северния склон на Стара планина, под Троянския проход е курорта Беклемето. Там, на надморска височина от над 1300 метра, има три ски писти с дължина 2 км и половина. Разполагат със ски гардероби, моторни шейни и всичко необходимо за зимен туризъм. Двете алпийски писти и детската имат отделни влекове. Има трасе за ски бягане. На запад от природен парк Централен Балкан е курорта Пършевица. Той също е на 1300 метра надморска височина в южната част на Врацата във Врачанския Балкан. Пистата под връх Бегличка могила е 1 км. Има ски влек, теглещ до 300 души на час. Мястото е само на 20 км след Враца и разклонението за пещерата Леденика. Планинският склон е спокойно място, удобно за начинаещи скиори. В по-снеговите зими Пършевица е заснежена от 3 до 5 месеца.
Най-известният курорт в Рила планина е Боровец. Разполага с разнообразни писти за начинаещи и напреднали, разпределени в три зони. Най-популярните са над самите хотели в курортната част около ски център Ситняково. Денивелацията е от 1350 до 1780 метра над морска височина и трасетата са предимно за напреднали и много добри скиори. Пистите Мартинови бараки разполагат с машина за изкуствен сняг. Може да се спускате и през нощта, защото са осветени. Пистите на ски център Ястребец също започват от 1340 метра, но най-високата им част е над 2000 метра над морска височина. Освен по-късата Фонфон, основните писти са три. Ястребец 1, Поп Ангелов и Ястребец 3. Пистите са за добри и обучени спускачи. Изкачването към последните две, които са оборудвани с машини за изкуствен сняг, е с седалковия лифт Ястребец Експрес. Към първите две писти качването е с лифта Ястребец. Под ски центъра има и удобно трасе за ски бягане. Най-снежни, но и най-стръмни са по-късите писти в най-високата ски зона Маркуджик, на до 2550 метра над морска височина. Изкачването нагоре е с три влека и един седалков лифт. Боровец ви е малко повече пълен с скиори и гости през зимата, то в съседство след Говедарци в Мальовишкия дял на Рила са чудесните писти в местността Меча Поляна. Мальовица. Надморската височина на малкия курорт е 1720 метра. Трите основни писти с обща дължина около 4 км се обслужват от едноименните влекове Ръждавица, Меча Поляна и Улея. Най-дългото трасе е Улея, 1200 метра. В най-високата си част е означено като черна писта от последна степен на трудност. Става по-лесна с намаляване на наклона и в най-ниската си част е синя. Писта Ръждавица е дълга 900 метра и чрез път е свързана и с пистата за начинаещи. Пистите на Меча Поляна са предимно за начинаещи. Те са къси и лесни и се обслужват от два детски ски влека.
място за каране в Рила е още по-на юг. Ски парк Картала е на 27 км от Благоевград и до там се стига с кола. Живописната местност е над планинския курорт Бодрост. Ски парк Картала разполага с 5 писти с обща дължина 5 км. Едната писта е удобна и за обучение на деца. Има три ски влека, като единият е бейби влек. Има ски училище и ски гардероб. Но най-голямата екстра е кабинковия лифт. Линията е дълга 3 км и ви издига от Картала до местността Равнец на 2350 метра над морска височина. Самият връх е на 2410 метра. Денивелацията е 860 метра, като ски пистата започва от горната лифтова станция. Като вече сме се родили достатъчно и сме се наснимали, може спокойно вече да тръгнем да караме ски и да се наслаждаваме на терените и на наклоните, които ни предоставя самата планина. Има и за фрирайдерите, и за пистовите карачи има условия за ски. Последните 2-3 години доста станахме и така популярна дестинация за скайт. Идват с ски и с платната и доста качват върхове с скайта. Те с платната, тези, които ги духа вятър. Който сега този вятър на нас ни пречи, на тези им помага. Понеже сме в посока юг, отиваме към ски пистите на Банско. За тях има два изходни пункта – Шилигарника и Бандеришка поляна. До Бандеришка поляна комфортно се стига с кабинковия лифт от града. Ски център Банско има 75 км писти. Една трета от тях са удобни за начинаещи в зимните спортове. 40% са за по-напредналите, докато една четвърт е само за опитни скиори и сноубордисти. Най-високата точка на пистите е 2560 метра над морска височина под връх Тодорка. Почти 80% от трасетата в Банско са осигурени с машини за изкуствен сняг.
ски писта Платото е най-високо разположената в България. Най-ниската писта на Банско е на 1000 метра надморска височина при Чалин Валок. Километра е дълга осветената писта към Банско, която свързва високите части на планината с града. На Чилигарника към различните писти водят 4 различни седалкови лифта и няколко ски влека, които обслужват пистите Шилигарник 1, Плато 1 и 2, Томба, Балканиада, Петицата, Десетката. Към писти Бъндерица 1 и 2, Куларски и Църна могила също извеждат седалкови лифтове, а околните трасета се обслужват от различни влекове. Родопският ски център в Пампорово е уникален за българския ски туризъм с това, че вече е обединен с съседния Мечичал. Двете ски зони под връх Снежанка и Мечичал са най-големия зимен спортен център на Балканите. Те предлагат обща билетна и транспортна система. Единичната лифт карта дава достъп до всички работещи в Пампорово и Мечичал ски и сноуборд писти и съоръжения. Лифтовете и ски влековете могат да извозват за час общо около 7000 души. Пистите са над 60 км с различна степен на трудност. От черна за най-добрите скиори, през червените, зелените и накрая сините за начинаещи. Само в Пампорово общата дължина на пистите е над 37 км. Всички трасета тръгват под знаковия връх Снежанка с едноименната телевизионна кула от височина около 1900 метра.
През 2004 година в Пампорово на трасето Снежанка 1 или Малката стена е изградена първата в България халфпайп писта, която е мека за българските и чуждите сноубордисти. Нощно каране в курорта се предлага на осветената писта Стената 2. Чичал е върхът над Чепеларе с надморска височина от 1872 метра. От Пампорово до там 8 км могат да се изминат със седалков лифт или със специални редовни автобуси между двата центъра. Под върха е една от най-дългите писти за алпийски дисциплини в България. Спускането по Мечичал 1 е 3 км, но е само за напреднали скиори. Зима е да се отдадем на най-снежното удоволствие. Наскоро е възстановена една от най-старите писти на Чепеларе в местността Дьортевото. Много спортисти с олимпийски, световни и европейски отличия са започнали своята спортна кариера именно от Дьортевото. Обновената малка писта се намира в сърцето на град Чепеларе, непосредствено до градския парк. Намираме се в град Чепеларе на местността Дьортевото. Това е наскоро обновената писта, детска писта, на която ми бяха и моите първи стъпки в сноуборда през далечната 98 година. Съвпада с спечелването и на олимпийски единствен златен медал на Катерина Давоска. Тук са ми първите стъпки на сноуборда с моя първи треньор Васил Милчев. Завличането, първите завои. Това, което се случи последно време, е една моя детско-юношеска мечта. Уръдие за сняг, имаме рад-трак, който машина, която обработва пистата. Осветена е пистата, докъсно може да се празаля децата, докъсно могат да карат ски. Има един фургон, който се отоплява, децата вътре могат да се преоблекат, да изпият по един топъл чай. Абсолютно безплатно, което е радващо за всички ни. Светъл лъч за децата, за родителите. И така, и до ден днешен, виждате колко години минаха и това нещо, което е, пак казвам, детска мечта или юношеска, мога да кажа, се сбъдна тук. Радо, колко е температурата сега? Минус? Минус около 12 градуса е температурата. Да. Когато сме навън, когато децата не са пред компютрите и пред телефоните, е по-важно за здравето ни. Спортуват, учат се на дисциплина, учат се на търпение, учат се на някакви смислени неща. Но със студа не се свиква. Това знам от личен опит. Винаги ти е студено, ако просто си зиморничен. Не съм свикнал, да, винаги ми е студено на мен, но топли дрехи и така. Над снежните курорти и ски писти на България е трудно да ви покажем всичко. Нашата страна е необятна от към красота и ски писти. Има още такива в Осогово и на много други места. Нашата родина наистина е необятна. Следвайте ни във Facebook и Instagram.